Този път, както никога до сега, искам да ви поговоря за политика. Някой сигурно ще ме осъди и ще каже, че съм си загубил разума. Не. Уверявам ви, не съм. Ще се намеся драстично в политиката, защото тя вече ужасно се намеси в морала, в живота на православните християни на България. Ще се намеся този път драстично в политиката, защото църквата не може да бъде безразлична и равнодушна към онова, което се случва с Божият народ, който е поверен на нея. Ще се намеся в политиката, защото тя се намеси и забрани на децата да изучават Господа Исуса Христа и Божиите заповеди, а ги задължи да изучават йога, даже ги изпитваше масово на матурата. Ще се намеся в политиката, защото политиката се намеси в морала на нашето семейство, като го разтури. Не ме интересува голямата политика. Малка България винаги е била в нейните кроежи и ще бъде до края на света. Но аз съм пловдивски митрополит и ме интересува политиката на този град. До кога ще се меси в живота на църквата и ще се меси така, че да затруднява и да пречи? В навечерието на нашия митрополитски празник на света Марина, като никога до сега, когато посрещнахме мощите на свети Димитрий и Солунски, и с митрополити от Африка, от Йерусалим, от Гърция, служихме вечерня в храма, близо до храма на античния театър, кмета решил да направи шумно зрелище. Пир ли беше на любовта? И да се бръгосъчетават на сцената семейни двойки. Шоу! И аз трябва да гледам всичко това и да търпя, и видите ли, да не се меся, защото съм митрополит, а църквата трябва да не се меси, да стои там въгъла, тя пречеше на турското робство, пречеше на комунистите, пречи и на тия сега. Ами аз имам съвест. И ме страх от Бога. Защото Бог ме е поставил да бдя над народа, когото да пазя и чието души да помогна да се спасят. Днес се намираме в този мъничък, беден храм, който кмета осъди. На колко, отец председателю? 14 000 лева данък смет. Абе църквата буклук ли произвежда? Не е ли гавра с духа на този народ това? От тая бедна църквица ще вземе 14 000 лева, за да направи за 11 милиона праскалки. Шоу за хората! Зрелище за хората! Какво като американците стоят зад него? Който ще е да стои зад него? Митрополита няма да застане зад него, защото е безбожник. От бедните хора ще събират данъци от малките църквици. 25 години внушават, че църквата е толкова богата, че от нея трябва само да се взима и на църквата нищо да не се дава. Когато замълчим, защо мълчим? Църквата е спален вагон, не се произнася. Когато заговорим, защо говорим, що си не знаем мястото? Всеки друг може да каже всичко по телевизията, само пловдивския владика трябва да мълчи. Аз не съм ли гражданин? Имам ли права? Нещо повече, имам духовни задължения. И нека да знаете от сега, няма да гласувам за Иван Тотев. И който гласува за него да знае, гласува против Божието дело, защото той саботира Божието дело. Нека ме обвиняват, че се занимавам с политика. Политиката ни унищожава църквата.